Здравейте, на обяд съм. Сутринта закъснях. Въпреки това ми дадаха макароните, но бяха студени. И аз ровнах и ги оставих и спих си само айрана. Аз има супа. Ровно да видя какво има в нея. Пилешка суха. И тук бифштекс. Стар суп. Гарнитура и бутерброд. Едно ми е заспано. Направих си на краката масажа с електрически уред. За следобед ми остава тенс. Луга и вана. След това ще чакам Стани Богат, Стани Бочели и кой го знае, Ако ви харесва видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за моят канал. До нови срещи!